Бонжур и от мен. Днес ще направя биоразтвор за защита на доматите, чушките и краставиците преди дъждовете. В 5 литра вода добавям 1 литър мляко, прясно мляко фре, което не е с консерванти. Добавям също сапун, черен сапун за прилепител. И добавям 5 до 7 капки йод. Този разтвор се меланжира добре, разбърква се добре и се опръскват всички растения в градината. По възможност си настройте машината да разпръсква разтвора най-финно. Освен че предпазваме домата, млякото и йода правят реакция и по този начин се насърчава домата да расте здрав и в същото време да направи повече цвят, а в последствие и заврази. За по-добро и по-голямо плодородие в градината.